Тестваме какво има в всичките им игри, какви са вътре, дали са фейк или не. Сега ще ги вземем и ще ги ползвам всичките игри. Вие не сте ги виждали, така че аз не ги виждам, но все пак да ги повидим. Така, сега започва дали е фейк или не е фейк, ще видим сега. Ето, да видим дали е фейк. Няма нищо вътре, ще се за втора потреба. Ама има диск, който работи. Истинските дискове са ето и такива, както виждате. С прозрачни и се вижда ето тук. Такова. Истински, да, истински. Такова, ама вие трябва да се вижда тази кантинката, значи истински диск. Така, започваме с FIFA 20, дали истинска е истинска. Не за втора потреба, за първа потреба е, така че ето и това. Ето, хоп, оп и оп. И това е, че вие такова. Но не са фейк, нито от игрите ми. Може най-га да бъде фейк, но това няма никакво значение. Ето го дискам. Го има логото за PlayStation. Ето това, значи не е фейк. Ето да продължаваме с следващата. Следващата е FIFA 25. Това е за четвърка, пак за това. Стебъл, Замбеген, да, реклама. Ето. Ето. Зато няма нищо да ви кажа, но някои имат. Тази. Оп. Тази и тази. Така. Диска да ма дали е фейк. Но, ако има логото за PlayStation, има това, значи не е фейк. И вижда се. Тук се вижда прозрачното, вие да видите, но не е фейк, така че да. Ако са фейк, смисъл пак да тегам на PlayStation, ама може би няма да е истинската играта, няма да има тия опции, или пък просто няма да е истинската игра. Слушам NBA, ето. Дали е фейк? NBA не е фейк, има инструкции. И не е фейк. Ето го диска, че не е фейк. Тази е по-малка възраст. И последната игра е Intel от там някакъв. Ето е играта, вие може да прочетете. Видеото е вече на 2 минути, защото това е истински диск. Може да няма също нищо вътре. И истински диск. Истински е. Защото има сега. Ще ви покажа една тайна, само тия, които са абонирани на канала, ще разберат тази тайна. Другите няма да разберат тази тайна, защото не са абонирани. Така че само ми гледат видеята. Който веднага отидете, безплатно може да се абонирате за канала. Да, безплатно. Безплатно. И съвсем бързо отнеме ми живота само 1 секунда, да стъкне така банката. И така. Сега ще ви покажа всичките, които не са фейк. Така, фейковете не имат това. Нямат ето това. И нямат това е това е лепенка. Ама те слагат лепенка някаква друга. Ме разбирате. Така. И да трябва да е гладък. Има това лого. Този диск, ето виж, пак има такова лого. Не важда да сетите си каква е тая тайна. Ето вижте, пак и тук има също лого. Са едни същи. Дискът не е фейк, защото тази лепенка не се маха лесно. Е гладко. Така. Той за FIFA 20, ако виждате, тя има също. Като всичките останали. Ама последната FIFA дали да има? Я да видим. Има ли тя?
има и тия. Както така, това са за фейкове, не са за фейкове. Така че, ако ме разбитат. Да, има ето това. Да са всички напиши четворка отдолу на диска. Сега. Добре, всичко пише четворка, значи не е фейк. Значи не е фейк. Защото може да бете тук пак пише четворка. Значи да. Не е фейк. И тук има. И на всеки диск има по едно също лого. Какво стана? Ако имате в едно също лого и ние същи дискови, значи не са фейк. Абонирайте се за канала.